Здравейте, аз съм Девилчо и започвам да правя геймплей клипове. Започвам с Minecraft Survival. Няма са много епизодици на тази поредица, защото не са толкова забавни. Просто искам да направя малко рейтинг. Ако започна да ме гледат няколко човека, ще започна нещо по-интересно. Ще играя с приятели, за да бъде по-интересно. Ще показвам модови, други игри ще играя. Абсолютно всичко, което е забавно. За сега ще качвам само един клип на седмица. Така, започваме. Всъщност зависи, може да качвам повече на една седмица, но да имам време. Ако започна да ме гледат хора, ще стане до един клип на ден. На един клип на ден с малко гледания ще го правя. Но за сега няма смисъл, защото не ме гледат хора. Само взема това. Сега. Това е Jungle Biome, ако някой не знае. И тук дърветата са по-големи и по-високи. Има лиани. Ще събера 16 лут, за да мога да направя. Става тогава 64 wooden planks. Така съм свикнала да правя. Или ако това ми е възможно най-малко, нали? А пък може и повече да правя. Така. Събрах 16, даже 17 ще се правя така. Имам 4 саплинга. Кажем кой ще поне да закачаме сега. Ябълка, супер. Ой, извинете. Така, овца. Няма да барам. В момента тегля и може да има малко лак. Защото сме само 10 фрейма. Това е доста зледно. Така ще докато тегля. Първият клип няма се старая. Но по-нататък сигурност. Има лак определено. Съжалявам. Ако е много, ще не мога скоча. Прави си. Вау, има дърво над мен, затова не съм успела да скоча. Сега чуя защо. Оп. Така ще отивам нататък, всъщност. Ето там някъде. Всъщност искам да излезна от Jungle Biome. Намалил съм звука от играта. Да се чува досадно, ще намаля още на всеки случай. Така. Няма ли изход от тук? Уоу, няма да я бия. Тези епизоди са малко скучни. Но сега така ще съм. Вау, лава. Така.
Значи къщата, временно име Шелтър, ще е тук. Да, ето тук е подходящо. Мисля, че. Добре, ето тук ще започна да копая. Дупка, в която ще живея сега. Да, червено дърво. Супер. Така. Ще направя една кирка. Ще дадем малко камък за похлави инструменти. Така. Ще се подредя инструменти малко. Така. Сега ще покупая тук за шира. В тези епизоди може да започна да играя с още някой, мой приятел. Защото само ще е доста скучно. Аз гледам да играя повече мултиплеер, защото е по-забавно. С повече хора. Това е най-гамното блокче в Майнкрафт съм каравала. Кирка за дърт. Мисля да започна да снимам и по-нататък на League of Legends. Много интересна игра, която не е чувал. Понеже повечето хора са играли Dota. Тя е подобна. League of Legends е подобна на Dota. Доста е забавно. Така. Да, имам туминизъм, няма да го използвам. Така махна. Така. Даже днеска си го сложих. Ще взем приятел. Помагах там. Така, сега ще направя един чест. Всъщност два. И няма дървото. Един ще е за сега. Така ли ще ми трябва повече. Няма никакви айтеми за сега. Ще съм малко в мен. Повече ще го махнем. Така. Добре. И сега ще покупая малко, докато ми свърши тази кирка дървената. Ще се направя от стол. Така. Секунда само. Бързо на клипа нищо не се вижда. Защото и аз нищо не виждам почти. Ще направя една печка. Така ще направя чаркол. Wow. Един achievement. Тук се прави чаркол. Отдолу някакъв материал, отгоре лоуд. Ще ми стигне, предполагам. Да, за две. Не е най-голям, че гореш лоуден планк. Да. Добре.
Точно две поръчки има. Аз ги торча. Остана за несъставни. Само залата, така ще направя. Ще потърся кол и айрон. Това са доста важни материали за началото. Той съм снимал от 7-8 минути. Може и повече са. На 15, някъде на 15 минути ще спра. Или да ги правя 20. Пък може и по няколко епизода в един ден. Не съм решила още. Зависи с каква скорост се развивам. Основно ще е много бавно. Качвам малко клипове, ще качвам. Невероятно ще качвам в неделя. В днес е неделя. Аз не се реших да снимам. Но по принцип ще снимам в събота и в неделя ще ги качвам. Този клип не знам или тази вечер или утре ще го кача. Защото сега ще накарам да снимам. Така, това е Iron. Както казах, на тази поредица няма са много епизодици. Просто причина, че не е интересно. Както и за мен, така и за вас. Ой, вас като никой не ме гледа. Ви говоря. Само секунда. Добре. Ще направя още малко минута и ще спирам да сега. Така, пещера, перфектно. Да, ще разгледам тази пещера в другия епизод. Довиждане.